Ти що са на пожарника? Аз знам, аз съм закърмен с пожарната, ама ти ми кажи защо стана. Значи, между другото, аз като бех в казармата в пожарната, млад човек обича адреналина. Първа районна служба, втори екип, автомеханична стълба, звеното за спешна медицинска помощ. Когато отиваме на самото происшествие и виждаме, че вътре има все още живи хора, които ние трябва да спасим, тогава трябва да вземеш решение. Трябва да режеш ламарина, но тази ламарина се е впила в плътта на хората. Няма приятна катастрофа, няма приятен пожар, но трябва да има хора, които да вършат тази работа. Започва рязане на колоните. Има моменти, в които нашите екипи, така явявайки се на место на происшествието, картинката не е много лицеприятна на една катастрофа, на едни пострадали в автомобила, да не говоря там, където има и смъртен случай. И момчета, които в първи момент не издържат. И забелязваш го, че е така малко по-встрани. Нормално е, човешко е, че ние сме човешки същества, нали? И в нас има доза страх, и в нас има всичко нормално, което е на хората. Но онова, за което сме призовани вече, го пречупваме в нашето съзнание и по този начин се стремиме да оказваме съдействието и да бъдем полезни на населението. Много често изпитваме трудности, и то огромни трудности от неправилно паркирани автомобили. Малки улички в центъра на София, в които почти е невъзможно да пристигнат автомобилите до мястото на пожара. Налага се ние да местим автомобили на ръце, за да може да мине пожарния автомобил. Налага се да ги преместваме от пожарни хидранти, защото са спряли неправилно върху тях. Пак обръщам внимание на фактора време, който е изключително важен при нас. И никой не си дава сметка, че всичко това може да коства човешки живот. ...117 на място, излиза черен дим от третия етаж на административната сграда. Има деца, които се виждат по прозорците. Поемам ръководството на пожарогасенето. Още допълнителна техника ще трябва ли? Искам да ми изпратите всички стълби, които имаме. Добре, 117 изпращаме. Значи, от вас смесена водопроводна линия и посока втория етаж на сградата. Постави! Евакуация на деца, разузнаване, изграждане на
Нашия труд се оценява и нашата работа тогава, когато отидем на мястото на пожара, когато си свършим работа и тогава вече хората казват: момчета, вие сте голяма работа, вие сте велики. Вие сте институцията, която работи в тази държава.